Едно от основните предимства на решенията с TPO хидроизолации е тяхната дългосрочна устойчивост на атмосферни влияния. Те имат изключителна устойчивост на топлина и на UV-лъчи, които са най-така големия фактор при стареенето на покривните системи. Друга важна тяхна характеристика, която е породена от химическия състав, както и от армировката от полиестер, е, че те са устойчиви на свиване и химическия състав позволява качествени, надежни заварки, устойчиви в времето. Същевременно TPO хидроизолации са еластични и лесно могат да се обработват детайли и то по надежден начин. На второ място, стойност и рентабилност. Най-доброто съотношение между дълготрайност и цена в сравнение с всяка една друга всеки друг вид хидроизолации TPO имат наистина нечестно предимство при изграждане на покриви на търговски сгради с лека конструкция, като металната конструкция, например. В миналото има случаи, когато се използва битумна система, двупластова или еднопластова битумна система при леки конструкции, но данните показват, че те не са достатъчно дълготрайни. Битумните мембрани не се справят добре при тези натоварвания, които идват от тази лека конструкция. Движенията при металната конструкция са много по-големи и съчетано с въздействието на UV-лъчите и на циклите на замръзване и топене, битумните хидроизолации много по-бързо се амортизират и има нужда да се подменя цялата покривна система. И тук TPO предлага наистина едно икономично решение. Изключително гъвкави материали, много бърз монтаж и то при ниска цена на инсталацията. Следващото важно нещо, важно предимство на TPO хидроизолациите, че при тях има много висока якост на заварения шеф. Характерни за химическия състав TPO, самата заварка вече става не само на физическо, но и на химическо ниво и шеловете стават изключително устойчиви във времето, устойчиви на всякакви натоварвания, които могат да бъдат породени от движението на конструкция или от екстремни климатични условия. Друго важно предимство, на което инвеститори и строители обръщат все по-голямо внимание, това е енергийната ефективност. TPO хидроизолации са с светъл горен слой, специално в случая с Sintofoil. Ние предлагаме TPO хидроизолации, които са с горен слой, рефлектиращо бяло и то на цената на стандартния материал. Индекса на отражателна способност за Sintofoil е 102% и не всеки може да декларира подобни показатели. Светлия цвят на мембраната ви позволява да спестите пари за енергийни разходи през лятото за климатизация, през зимата за отопление и не на последно място все повече инвеститори обмислят варианта да изградят, да превърнат покрива си в актив, да изградят фотоволтаична система. Знаете, че там един от факторите, които оказва влияние върху добивите на фотоволтаичната система, именно отразените
слънчеви лъчи и в случая с рефлектиращите биохидроизолации добивите от на вашата фотоволтаична система могат да бъдат увеличени с до 30% в сравнение с това, ако имате тъмен покрив, прямо с битумни хидроизолации или някакво друго решение. Друго важно предимство е устойчивостта на пробиване. Трафика, последващите строително-монтажни работи са едни от факторите, които увреждат подобни системи за постоянен монтаж и оттам се получават най-големите проби и проблеми с покривите. TPO по своята същност е малко по-твърд материал и много по-трудно е да го пробиеш случайно. Примерно при падане на инструмент или просто защото на покрива примерно някаква птичка е кацнала, за да си изяде оръкчето или поне нещо друго се е случило.